Здравейте! Казвам се Маргарита Богданова, професор доктор в Стопанска академия и председател на управителния съвет на Националната асоциация по прогнозиране и планиране в град Свищов. До мен е доцент Евелина Парашкевова-Великова, която е член на управителния съвет на тази неправителствена организация и също така преподавател в Стопанска академия Свищов в катедрата по стратегическо планиране. Днес ще ви представим един стартирал съвсем наскоро проект, който се нарича Академия за младежки граждански инициативи. Финансиране от Министерството на младежта и спорта по Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10 от Закона за хазарта 23-25 година, като периодът на изпълнение е от 1 юли тази година до 1 март 2024. По този проект финансирането под формата на безвъзмездна финансова помощ, получена от Министерството на младежта и спорта, е в размер на малко повече от 27 000 лева. Целта е, така както официално е записана в проекта, е устойчиво да се повиши капацитетът на младите хора за активно гражданско участие в обществените процеси на местно ниво и по-конкретно ние работим в община Свищов. Целевата група, към която е насочен проектът, са младите хора от 16 до 29 години, като ние сме се насочили към по-долната част на тази целева група, съвсем младите, които са 16, 17, 18 годишни, основно ученици от 4 училища в община Свищов: Средно училище Николай Катранов, Средно училище Димитър Благоев, Средно училище Цветан Радославов и Средна професионална гимназия Алеко Константинов в община Свищов. Общо 40 младежи ще бъдат включени в обучения, тренинги, 2 кампании, които са насочени към подобряване на компетентностите за гражданското общество. Имам предвид знания, умения и най-вече нагласи на младите хора да бъдат активни, отговорни и инициативни граждани на община Свищов и разбира се, на нашата на Република България. Обученията вече стартираха, като вчера бе първото от тях, което премина с много голям успех, ако мога така да обобщя. То се проведе в зала 10 на Стопанска академия. По време на следващите обучения и тренинги ние заедно с всички ученици и с всички членове на екипът, който управлява и изпълнява този проект, ще говорим и обсъждаме различни теми, свързани с участието на младите хора и формите за тяхното включване в обществения живот, включително при разработването на публични политики и програми на местно ниво, подкрепа и насърчаване на доброволчеството, провеждане на застъпнически кампании, управление на младежки проекти, участие в публични дебати, серия от комуникационни събития, включително и беседи и така нататък. В края на проекта ще бъдат проведени 2 кампанийни събития, като темите ще бъдат избрани от самите младежи. И също така предстои да бъде създаден клуб младежи за граждански инициативи. Както казах, вчера бе проведено първото обучение, като обратната връзка от учениците и от техни учители, които също присъстваха вчера, е изключително добра. Тоест, само изцяло положителни мнения срещаме до тук. И в хода на планиране на проекта ние избрахме да бъдат включени представители на ученически съвети в училищата. Това е една специфика, която действително ние така подходихме. Това е наш подход, подсказан включително и от учителите, с които комуникирахме. Защо ученическите съвети? Защото те са максимално близо до това, което ние наричаме демократичен процес. Лидерите в тези ученически съвети се избират отдолу нагоре и носят отговорност за определени задачи. Самите ученици в края на вчерашния ден изведоха като резултат от работата в групи аналогията между училищните съвети и общинският съвет. Една много важна аналогия, към която ние държахме да стигнем в края на вчерашния ден. Като тези сравнителни анализи тепърва ще се задълбочават, ние ще навлизаме в детайли, с оглед на това да се задълбочи разбирането на тези млади хора за гражданското общество и за ролята му в модерните държави. Има една известна африканска поговорка, която гласи, че
Цяло село е необходима за отглеждането на едно дете. В известен смисъл гражданското общество в лицето на неправителствените организации е точно този участник, който допълва ролята на семействата и на училището. Т.е. на официалните институции, като неправителствените организации в лицето на Националната асоциация по прогнозиране и планиране в този случай, създава благоприятна среда за израстване на разумни, отговорни млади хора, които са в състояние да носят отговорност за себе си и за обществото около себе си. Именно такива са и планираните резултати от проекта, а именно чрез реализирането на планираните тренинги, обучения, кампанийни събития и създаденият в края на проекта Клуб за младежки граждански инициативи, които са част от проектните дейности, се очаква да се създадат предпоставки, да се стимулират и подпомогне включването на младежи от община Свищов в обществените процеси на местно ниво и да се повиши нивото на гражданско образование на учащите. В допълнение към тази официална информация, искам да добавя, че проектът с тези резултати ще удовлетвори една съвсем назряла потребност, която ние установихме в хода на планирането на този проект, а именно необходимостта от междуучилищна комуникация. Но неофициална комуникация, защото такава съществува между директорите, между сами отделните учители в рамките на официалните институции, а комуникация между самите деца. Те усещат, че имат потенциал да работят заедно, имат прекрасни идеи, ние ги чухме част от тях вчера, но поради това, че се чувстват недостатъчно уверени, все пак те са млади хора, нуждаят се от съвсем малка подкрепа, предпочитат и поради липсата на такава подкрепа, може би поради липсата на идеи за осъществяването на такава подкрепа, за сега те предпочитат да си останат в границите на най-близката им позната среда. В този смисъл проектът наистина се разпознава от всички, и от учители, и от ученици, като изключително необходим. Искам да благодаря на директорите на училищата, както и на педагогическия персонал, ангажиран с работата на ученическите съвети в училищата, защото те имат неизменно изключително голям принос, за да се случат вчерашното обучение и всички последващи, се надявам, във вида, в който ние сме ги планирали. Специални благодарности на ректора на Стопанска академия, професор доктор Мариана Божинова, която бе домакин на вчерашното събитие и подкрепи неговото провеждане. И също така искам да добавя, че Стопанска академия е член, институционален член на нашата неправителствена организация, Национална асоциация за прогнозиране и планиране. Специални благодарности също така и на Министерството на младежта и спорта за това, че разпознава съвсем адекватно потребностите на младите хора и стимулира организации на местно ниво, каквато е нашата, да работят с младежите. Проектът се осъществява, както казах, от Националната асоциация за прогнозиране и планиране, която е неправителствена организация, създадена през 2015 година. В досегашната си практика има няколко осъществени проекта, като за 2023 година това е вторият проект на нашата организация. Благодаря ви за вниманието. Здравейте от мен. Само две думи да добавя към словата на професор Богданова. Наистина потребностите са специфични. Темата за гражданското образование е изключително актуална и от тази гледна точка смятам, че проектът носи една иновативна стойност, за да задоволи именно потребностите на младите хора и да изгради бъдещи лидери, които да бъдат активни на местно ниво и в местата за живеене, защото в крайна сметка гражданското образование създава отговорни към обществото хора и нашето дългосрочно намерение с този проект е именно това: да дадем малко повече информация, да тренираме умения и компетенции, които учениците и младите хора в момента във възрастовата група, която беше посочена, да могат да интегрират и имплементират в бъдеще във всяка своя дейност, било то професионална, било то обществена, било то лична. Така че наистина проектът е иновативен от тази гледна точка и ние се надяваме наистина, че ще заинтригуваме младежите от община Свищов с дейностите и с инициативите, които сме планирали. Благодаря.